Уважаеми журналисти, няколко пъти сме казвали пред вас, че управляващите от ГЕРБ залагат корупцията вече в законите и сме давали конкретни примери за това. Сега обаче се готвят да направят нещо ново. Също няколко пъти сме ви казвали, че живеем с авторитарна власт, че вървим така ускорено към диктатура, съдейки по това как се взимат еднолично решенията и се нарушават всички принципи за разделение на властите. В момента обаче ще се опитат тази диктатура също да я узаконят през закон, който бих определила с едно изречение. Една партия, една държава. Това се готви да се случи в изборния кодекс. Тихо мълком, между първо и второ четене, ще ви съобща какво внесе колега депутат от ГЕРБ, може би и вие не сте го видяли. Но то показва едно. Притеснени от резултатите, от евентуалната си загуба на изборите, узаконяват фалшификацията на изборите през изборния кодекс. Или поне се готвят да го направят, надявам се с ваша помощ и с помощта на свободомислещи хора да го спрем. Предложенията са следните. Аз само няколко примери ще ви дам, защото те са доста дълги. Но до сега решенията на комисиите при избори се вземат с 2/3 мнозинство от членовете на комисиите. Това предполага участие на представителите на всички партии в комисиите. И задължително се подписват с 2/3 мнозинство. С новите предложения ГЕРБ въвеждат падащия кворум с обикновено мнозинство. Както можете да се досетите, в някои от комисиите те го имат самостоятелно, в други комисии ще им трябват 1-2 гласа от някой партньор в управлението и по този начин елиминират при вземането на решенията в комисиите другите партии. На второ място, ако първоинстанционният съд отмени такова решение, досега се насрочваха нови избори там, където е установено, че има фалшификации. Провеждат се нови избори на нова дата. ГЕРБ предлага това да отпадне. И същата комисия, в същия състав, със същото мнозинство от 50+1%, да вземе ново решение на база на същите фалшиви протоколи. Тоест, комисията взима решение, съда казва, взето е незаконно съобразно, протоколите са фалшиви, вместо да има нови избори, същата комисия на базата на същите протоколи с 50% взима друго решение. Втори път, те сами си взимат решение на база на фалшиви протоколи. Трето, което вече става практика. Отменя се правото да обжалваш едно решение с касационна жалба пред Върховния административен съд. Основно конституционно право, основно човешко право, да си търсиш правата по съдебен ред на три инстанции. Е, вече няма да има такова право, ако това го приемем. Те сами в комисиите ще си решават, при отмяна на решението втори път ще си го пререшават и нямаш право да се жалиш пред Върховния административен съд. На какво ви прилича това? Обръщаме се към всеки българин, който е готов да си брани основно право да бъде свободен човек. Гласувайте за която партия искате. Това е ваш избор, ваша симпатия, ваше пристрастие. Но дайте всички да се обединим върху нещо, което стои над партийните ни и изборни страсти и битки. Това е основно право да бъдеш свободен човек, да говориш свободно, да гласуваш свободно и никой да не подменя свободната ти воля. Към всички се обръщам. И към вас. Дайте да дадем отпор на тази вече непълзяща диктатура. Тя с огромни крачки върви напред в България. Ние, разбира се, няма да се задоволим само с този призив. Подаваме ръка на всеки, който иска да защитим това основно право. Но сезираме Венецианската комисия с тези промени, които ГЕРБ са внесли. Настояваме да ги изтеглят от Народното събрание. Настояваме и ще се борим на второ четене за машинно гласуване. Сраме за съвременна и модерна България да се отменя текст, който е приел парламента и да има машинно гласуване.
До край ще настояваме то да бъде въведен. И утре внасяме проект за решение за откриване на процедура за смяна на Централната избирателна комисия и избор на нова Централна избирателна комисия. Промените в изборния кодекс трябва да вървят заедно с решение за промяна в Централната избирателна комисия. Основание за това ни дава закона. Тъй като на 20 февруари по закон изтича срока, в който трябва да започне процедура за избор на нова ЦИК. Тази ЦИК вече е с приключил мандат. Те се услушват и не искат да отварят тази процедура, не искат изобщо тази тема да се разглежда. Ето защо ние поемаме инициативата, защото искаме да се спазва закона и правовия ред и утре внасяме откриване на процедура за избор на нова Централна избирателна комисия. Благодаря ви, заповядайте. Има и други промени, ще ви ги раздадем, да ги видите, аз само няколко отбелязах. Драстични. Кой е автора? Извинявайте. Автор на кое? На промените, казвате депутат. Една колега, жена депутатка от ГЕРБ, Анна Александрова. Анна Александрова го е внесла в последния момент между първо и второ четене. При това, това са промени, които не отговарят на духа на закона, които ние нямаме право да правим между първо и второ, но това е, нали, не го изтъкнах. Тоест няколко нарушения имам. Заповядай вече. Да, Ива, ще ти дам думата. Първия ми въпрос е свързан с машинното гласуване. Смятате ли, че има шанс дори сега на второ гласуване на закона, то да бъде въведено за едни следващи избори? И втория ми въпрос е свързан с новия проблем между Министерски съвет и президентството по отношение на българската позиция по ситуацията в Венецуела. Колеги, машинното гласуване вече е въведено. Ние го гласувахме в предишния парламент в изборния кодекс. Те сега просто се мъчат да го отменят. Тоест, не трябва да им позволяваме да го отменят, а не те първа да го въвеждаме. Всички експерти казват, че има достатъчно възможност това да се направи, ако се спазва закона, те просто години наред не изпълняват закона. Както управляващите, така и ЦИК. Просто да си влязат в ролята и да изпълнат закона такъв, какъвто го приехме още в миналия мандат на парламента. Искате ли да изчерпим темата с изборния кодекс, ако има други въпроси? Почва отговарям за Венецуела и за странични, ако има. Ива, заповядайте. Въпрос ми е, знаете, че да се използват изборите и те наречените инициативни комитети за излизане от арест и едва ли не за получаване на имунитет в течение на месец, поне докато трае кампанията. Имаме такива прецеденти и сега се готвят такива действия. Така. Смятате ли да предприемете някакви законодателни стъпки в тази посока? Като се има предвид, че инициативният комитет може да се състои от 5 до 7 души, което е просто смехотворно. Това е един ми въпрос. А другия е, смятате ли, че БСП специално има доста добър опит по отношение на кризи като тази в Венецуела. Имам предвид 97-ма година, когато връщането на мандата спаси просто държавата от гражданска война. И бихте ли споделили с Мадуро, се казва лидера и президента на Венецуела, този опит и да настоявате за това, да го приложат? Не възнамеряваме да внасяме поправки в изборния кодекс, с които да даваме възможност на инициативни комитети да регистрират или там, както ти го определи, да вадят хора от нашите предложения по изборния кодекс. Ние сме внесли вече, нямаме намерение да внасяме други каквито идеи и вие ги знаете. Ако не ги знаете, ще помоля Крум да ги повтори. Какво ние внесохме между първо и второ и за какво настояваме? Заповядай за нашите предложения. Крум Зарков, ще се върнем на Венецуела. Ние преучихме върху два основни проблема на изборния процес. Те са разминаването на списъците. Извинявайте, да.
Два основни проблема идентифицирахме в изборния процес. Единият е свързан с избирателните списъци, проблем, който се дискутира от години, но никой още нищо не е направил. Предлагаме най-накрая да бъде създаден съществуващия в закона публичен регистър на избирателите. И втория е свързан с така наречения втори оригинал на протокол. Предлагаме да има само един протокол, който да служи за оригинал и съответните процедури за неговите поправки в случай на случайна грешка. Това са има и много други предложения, но тези са основните. Нашата цел е да гарантираме възможно най-прозрачен и честен изборен процес. За съжаление, предложенията на нашите опоненти върват точно в обратната посока. Други въпроси, заповядайте. Здравейте, Радио К2, Деница Гацинска. Госпожо Нинова, настоящата Централна избирателна комисия не беше ли избрана по времето на БСП, на правителството на Пламен на Орешарски? И тогава вие не оставихте ли ГЕРБ без свой представител в ръководството на ЦИК, като говорите сега за диктатура, съответно пък какво ще бъде? Да се върнем да направим една ретроспекция към управлението на БСП и съответно какво не харесвате на настоящата Централна избирателна комисия, която беше избрана по ваше време. И аз имам въпрос по международните теми. Да попитам, ще подкрепите ли позицията на правителството и на съвета по сигурността, която се синхронизира с тази на Испания и Португалия, да признаят Хуан Гайдо за временно изпълняващ президент на Венецуела? И как си обяснявате съпротивата от страна на президента Румен Радев? Някои анализатори го упрекват в служене на чужди интереси, например на Русия, която признава Мадуро. И още един въпрос по международни теми. Премиерът Борисов и македонският премиер Заев подписваха договор за културно сътрудничество и Борисов заяви, че европредседателството е значимо, защото е поставило темата за Западните Балкани. БСП, ще ревизирате ли критиките си по отношение на политиката на Борисов към Балканите? Благодаря. По отношение на Централната избирателна комисия. Както обикновено поставяме въпроса принципно, а не според интересите на една или друга партия. Няма значение по кое време и как е избирана Централната избирателна комисия. Между другото, не сте права, че там няма представители на ГЕРБ, но въпросът е принципен. Ето го закона. Изтекал им е мандата. Няма друг ход, освен да се изпълни закона. Процедурата трябва да започне не по-рано от 3 месеца, т.е. 20 декември 2018. И да се проведе не по-късно от 1 месец преди изтичането на мандата, т.е. да започне, не да се проведе, т.е. до 20 февруари 2019. Това е указ номер 53 и така нататък. Закон. Просто трябва да се изпълнява. На тази комисия изтича мандата. И трябва да се смени. Сега, вече ако няма по кодекса, темата Венецуела и позициите. Изключително превратно се представя ситуацията във връзка с решенията на Европейския съюз, на някои държави и позиционирането Русия и антирусия, както винаги. Айде да се придържаме към фактите. Федерика Могерини, еврокомисаря по външната политика, казва: Европейския съюз няма правомощия да признава държави и държавни институции. Това е в правомощията на отделните страни от общността. И да сме наясно, че Европа не е взимала единно решение по това. Защото държави, не само като Русия, колега, а Италия, Гърция, Румъния, Словакия, Словения, Кипър, Малта, Ирландия не са взели такова решение. Гледаме първо в нашето европейско семейство. Ето каква е фактологията. Европейския съюз не може да има единна позиция. Всяка държава трябва да реши. И има различни решения от различните европейски държави. Може би обаче е по-важно какво каза преди половин един час господин Гутериш от името на секретарията на Организацията на Обединените нации. Няма да взимаме страна в спора за Венецуела. Това е ООН, където знаете кои държави, как участват. И тази
една от най-висши организации в, в международните отношения, казва, няма да взимаме страна. Сега, нашата позиция, разбира се, ние днес коментирахме и това. Не намеса във вътрешните работи на трета държава. Прилагане на международното право и на върховенството на закона. Поддържане на диалог между управлението и опозицията в Венецуела за намиране на мирно излизане и спокойно от тази ситуация. Заповядайте за други въпроси. Да, дали ще ревизираме нашата политика по отношение на Западните Балкани или това, което председателството беше заложило като политика за Западни Балкани. Не се налага да я ревизираме, защото и в нашата подкрепа за председателството, и в нашата в момента платформа европейска, ние държим на интеграцията на Западните Балкани. Така че няма нужда да ревизираме каквото и да е. Това е и наша политика. Друг е въпросът как тя беше изпълнена от премиера Борисов и от управляващите по време на председателството. Дали не беше в повечко пиари снимки, отколкото реални решения, това е друг въпрос. Но ревизия на позиция за Балкани не ни се налага. Тя е за тяхната интеграция в Европейския съюз. Заповядай. Лъчезар Лисицов, флагман. Само да уточним за БСП, кой е президента на Венецуела? Изчитате ли, че там има върховенство на закона, за което настоявате? Ами мисля, че не е работа на БСП да определя кой е президента на трета държава. И ви казах, принципа е за ненамеса във вътрешните работи на трета държава. Подобно на позицията на секретарята на ООН, на половината европейски държави и на външния комисаря по външна политика на Европа. То е същото. Да. Други въпроси имате ли? Благодаря ви. Изборния кодекс в момента е пред второ четене в комисия. Много отлагат, нещо се бавят, направили са работна група, в която обсъждат тези предложения. Така че чакаме първо второ четене в комисия и след това да влезе на второ четене в зала. Може би Крум, ако знае повече подробности от мен, заповядай. От самото начало процедурата по промяна на изборния кодекс е скандална по начина по който се провежда и по начина по който върви. Самите вносители не могат ясно да обяснат какво искат да направят и как да го направят. Тя се проточва все повече и повече и влизаме все по-навътре в онези 6 месеца, според които преди избори, които според Венецианската комисия не предполагат промяна на изборното законодателство. Най-добре е този изборен кодекс да не влиза въобще в зала и да се приложи кодекса такъв какъвто беше в сила и още в сила. В него е заложено и машинното гласуване, в него са заложени и най-различни гаранции. Сега, той не е перфектен, но така както върви, няма да бъде подобрен, а напротив. Благодаря ви. Приятен ден.